E vai o Alexov! Stefan sentou forte! Тук при мене, сега ще ви направя нещата много по-интересни. Защото аз знам, че на вас принципно живота ви е скучен. О, Васко, кой те пусна, бе? И ти ли? Добре. Не един, не двама, а трима. Ела там, един от вас. Е там първата дама, която дигна ръка. Пате, ти постъпваш много хитро. Зад загражданията си седи. Две дами. Разпределете се. Чакай да видя коя кой ще си избере. Остана аудито. Ама братлето пляска от половин час, бе. А? Ами той не кара цял живот там. Аре, бе. Искаш ли те воза, бе? Аре да ви тогава цял живот, Ауди. На мене цял живот ми е празник. Чак, имаме ли памперси служебни? Имаме ли? Ай, пляскайте всички с него, бе! Ще ви дам старт, когато ви дам старт. Дам ли заобщо старт, аз съм председен за двете момичета? Това с първото бе на белото от най-ово. Това аранче беше най-ново. Не, втори има. Втори излезна, той беше по... Аре, карайте, кога гледате. Карайте, бе. Това беше по-мошко. Оправайте се. Да, бе, верно, карайте. Стефчо, верно, бе, карайте, бе.
Не смея да кажа нищо. Според вашите аплодисменти ще уважите и тяхното пилотиране. Явно не ви е харесало. А явно ви е харесало!